Така, починахме, говорихме си. Продължаваме по темата, конкретната вече. Само да спомена, че имах пропуск първия път. Има представител и на Ловеч прес, госпожа Галя Лалева. Също по темите, които обсъждаме, има представител на община Троян, господин Тодор Комитов, отговорен транспорт. И преди да дам думата пак на президента на нашия клуб, който доста по-подробно, както виждате, знае нещата през годините, поне по-ранния етап. Така. Искам с няколко думи, понеже така една моя снимка се оказа причината, повода, не причината, причината я търсим, повода за тия последни така проблеми. Не тази, обаче за нас се оказа така ситуацията, защото всички знаете, или повечето поне, въпреки някои твърдения, които се тиражират напоследък, в последните дни, ние нямаме достъп, без значение какви са условията, да тренираме повече от два пъти в седмицата, по един час. Това е положението. Ваканции, почивни дни, всякакви примерно, дървени ваканции, там каквото се сетите, грипни, училището се заключва, нищо, че залата си има обособен изход, вход, изход, с отделен ключ, нищо, че има частни офиси вътре в училището, там за болекарски кабинет, така нататък, плуване, тенис ходът. Значи за всички може ключ, за нас не може. Директорката не знаела, каза. 2014 година една среща се проведе. Тя, заместник директора, госпожа Димова, заместник кмет на община Троян тогава, по, освен другите неща, и по спортни въпроси. И тогава директорката първо бе запозната с условията, защото явно няма как да знае в салона къде карат чове учениците в нейното училище, че е примерно стотено, тъмно и мръсно. И беше поставен въпроса, ние можем ли да получим един ключ на отговорно пазене, който ключ да използваме през ето този вход или този вход, който няма нищо общо с училище. Коментара беше, това никога няма да стане. Край на цитата. Така че твърденията, че не знае, защо не казахте, лично аз ги приемам за смешни. В смисъл, знам, че беше да не се насочва към никой конкретно. Аз го казвам лично, това не е позиция на клуба, това е лично моя позиция. Това е просто смешно. И не е допустимо един директор на училище да твърди, че не знае в салона какви са условията. И да не знае, че децата трябва да имат осветление, парно и да е изметено. Това е недопустимо. Да не влизаме в темата с водата, банята и тези неща, защото там е Краси, вероятно, като е влязал за първи път в тази зала, сега ако влезе, ако намери повече от 10 разлики, освен че всичко е по-зле. Сега, тази връзка, тази снимка правя на 2000 година, защото знам, освен че съм на нея, не че си изпълням точно, но беше на 2001 в календара. Тази снимка, хубава техника, Фернандо Серано, първият път, когато дойде тук в България, втория всъщност, първият дойде да гледа, вторият направи семинар, е правен 2008 година. Въпросната снимка, която създаде огромния проблем, не мина от телефона това, а реалните условия в залата са. 2018. Кой да снимам от другата страна? Пак 2018. Сега, оставяме техниките трениращи, това тук беше големия сняг, затова няма хора толкова много, ма има ентусиасти, дето стават после като пламени, като папката и като Дочо и Краси, примерно, защото идват и в снега. Та, а сега вижте долу залата, стените, пода. 2000, 2008, 2018. Разликата, да, радиаторица бутафорна, не ги гледайте. Също, за красота. Така. А открите сега разлика някъде. Даже тук имаме и спомени, че носим едни прожектори да си пускаме в залата. Сега, ако не бяхме се тръгнали, в смисъл не бяха ни изгонили, сега ще да е същата ситуацията съвсем скоро. Няма настилката, я виждате. Отопление няма. Зимата плащаме двоен найем за чистачки и за отопление. И така. Тия неща ви ги казвам. Коментарът във Фейсбук беше е тези две снимки. И ето къде тренирам. Толкова. Това предизвика коментара съответния,
елате си преразгледаме договора, като не ви харесва. Защото, примерно, ми е много трудно, стол три кружки, я пратя, че тачката измия и да затворим прозорците на обяд, за да не е минус 10 вечерта, като има външни трениращи, които плащат най за това нещо. Деца. Нали? 5, 6, 10 годишни и така нататък. За тия неща, общо взето, предизвикаха ситуация. И ние смятам, че достатъчно си мълчали и тези преди нас. И явно с мълчание не става. С добро пробвахме, също не става. Явно трябва да... После следващия въпрос беше, що не казахте нали, лично да се разберем, ами по медиите. Защото като няма публика, никой не ти обръща внимание, се оказа. В смисъл няма, не мога да накараш някой да си свърши работата, ако не го накараш пред други хора. В тия структури, да, такива държавни, явно е така. И затова процедираме по този начин. Ако това не помогне, което го правим в момента и тия решения, които, до които стигнем и ги предложим, има следващи стъпки. Има институции, се обърнем към по законов ред, естествено, към който трябва. Имаме данни, естествено, за по-сериозни така неточности, да не казвам злоупотреби. Ако трябва, ще ги извадим и тях. Там се стига вече по други последствия, прокурори и така нататък. Ако се наложи, стигаме този път до край, за да решим тия проблеми. Защото не става 30 години. Ние сме го търпяли това. След това го търпяха Пламен и Павката, сега го търпат вашите деца. Тия 5 годишните в детската градина, смятам, че е време да спрат, нали, да ги очаква това нещо. Няма нужда да го търпят, от нас зависи. А, извинявам се, не е навсякъде е тъмно. Който не е разпознал, това е съблекаване. Но пък за сметка на това е доста осветено. Държа да отбележа, че не е тъмно благодарение на баща, че от всеки път той сменя. И в коридора включително. Поправка. Значи сменяли си там кружки. Тъмно е там. Така изглежда съблекаването. Тук се кара часове, нали, по цял ден. Евентуално има течаща вода и тук вдясно, което Ивал знае, обаче не знаем, защото е заключено. И това. Радиаторите са също толкова за красота, колкото и вътре. Ето тук идват децата, преобличат се след тренировка и така нататък. За тия условия директорката в момента ни изгони, защото ние се оплакваме. Не, че се оплакваме, просто ги показах. Тази снимка даже не съм я качвал, качих тази отвътре. Аз нямам какво да кажа повече по темата. Във връзка с тия неща, с които преди малко захванахме, пак ще дам думата на президента на клуба, да продължим вече, който има... Същество. Да, който вече иска да се включва. Благодаря. Значи само малко предистория. Поне така се и предната част беше на исторически теми, да продължим същия дух. Преди, само че тук е по-близък аспект. Преди около месец някъде, не знам по каква причина, провокирахме създаване, защото то беше следствието, създаване на спешен инициативен комитет. По-скоро ние искахме веднага да направим една такава конференция много бързо. Но благодарение на Дочкова случая, който се намеси и предложи разумно, защото аз, нали, колкото и да се опитвам да съм равновесен, някой път се дразна очевидно и не разсъждавам най-правилния начин. Затова исках и да съберем много хора и нали, да всеки да, както се казва, кавички да въведе къл и да избистрим нещата. Благодарение на негово предложение е тази конференция в момента. А ние това, което направихме един инициативен комитет от родители, треньори и създатели, спешен много бърз в момента на възникването на тази идея. Събрахме се веднага и набелязахме спешни мерки, законови, подчертавам, или на ръба на законови да ги наречем, за да се свършим работа. Първото, което също като идея на инициативния комитет възникна, беше да направим една родителска среща и да напишем едно отворено писмо, най-простите неща и бързи, които можахме да направим през този едномесечен период, като организираме конференция. Направихме и тези неща, събрахме родителите, запознахме ги общо взето с нещата, по-кратък вариант, за да знаят и да са причастни и не че се притесняват, но да не обвиняват в един момент нас, защото те както сега на големите, може някой да дойде да каже, ти си ни подвел, ти, нали, ето, заради тебе какво стана и така нататък, което аз
няма какво да кажа на това нещо. Значи ние нашата работа сме свършили, очевидно други не са свършили работа. И тук пак казвам, ние не визираме конкретни хора, аз не мога да обвинявам конкретния кмет в момента, защото тук не са свършили работа 30 години и други кметове. В момента така е ситуацията. Ние сме се държали по същия начин към всички. Обвиняваме институцията, не обвиняваме конкретния кмет. Конкретния кмет в момента, аз писах и във Фейсбук, който не е прочел, ние не сме черногледи. Не обвиняваме никой. Госпожа Михайлова направи много неща пред сменения мандат, спрямо предните, които не бяхме направили. Ние имахме кметове предни, които по 12 години прилагаха кметове и не сме получили нито един лев субсидия, не сме получили нищо. Така че в момента наградени бяха наши спортисти за световното първенство с някаква сериозна парична премия, която аз не съм жил толкова пари на куп, както се казва. Получиха ги, но това пак е един нормативен документ, който е не е направен като хората, по мое мнение, след малко ще го обсъдим тия неща и не се направи по подходящия начин. Другия момент е, че госпожа Михайлова, както се казва, жаргон, върши работа, но трябва да отидем лично при нея. Аз не мисля, че така трябва да е реда. Мисля, че има достатъчно хора, които трябва да решаваме въпросите преди това. И аз не обичам да занимавам хората, да ни вършат нещата, ни предпочитаме да си вършим нещата. И не като малки деца да ходим да плачем за всяко нещо и да мрънкаме, и да се сърдим, и да протестираме и така нататък. Но понеже няма друг вариант, ние обявихме законни протестни действия. Това е граждански протест, това е позволено в България. Позволено е в медиите да си пишем каквото си искаме. Ако някой се чувства обиден, може да не се. Аз не мисля, че някой сме обидили. България е свободна, правова държава, можем да си говорим каквото искаме. Ние имаме част на медиите. Фейсбук група, карате клуб, аз не са, ако не е разбрал. Тази група е гледат няколко хиляди души, целия свят. Една госпожа, като влезе в диалог с мен, не разбра, че гледа целия свят да чете. Това не е частния разговор, това е разговор, който се види целия свят. Както нашия състезател Минко Гечев, който е в Щатите, награден от президента на България, тренира при един от основателите на стила в Щатите и продължава да се занимава. Той чете го от Светомир в Англия, който ни подкрепи за протеста, чете го нашия приятел от Скопия, Влашко Мешковски, който вчера изпрати специално отворено, той е затворен, защото прати лично на кмета на практика, тайно явно, но вътре пише много кое неща, защото аз го прочетох в нашата подкрепа и той е изненадан от това, което се случва. Един човек, който ние сме някакви приятели, ние имущи от Македония, се заинтригува от нашата проблема. Така че ние не сме черногледи, не искаме да се решават нещата. За да съм по-конкретен, аз нещата съм ги написал и съм ги и сме ги коментирали, вие сте запознати, нищо много няма да кажа. Когато се дигна шум, изведнъж много хора се активираха, които преди това са спали, очевидно аз имах и лостове, не знам, защо сега се сетиха последния момент, когато видяха, че ще правим конференция по въпросите на спорта, в частност карате, защото нашите неща си знаем, аз с колегите ще така проблем след малко, няма как да знам, тъй като да са ми посочили. Основният проблем наш е база. Това всичко го знаем, в разговор не стана ясно. Искаме и е нормално в времето, което живеем и съвременните изискания, да имаме специализирана, безопасена, безплатна, с неограничен достъп и санитарни норми база. Не знам дали е много. Не казвам да е 100 квадрата, 1000, 5000, нали, там Манхатън Хол или някакви с 16 000 души, арена, не, с някакви. Искаме една нормална зала с нормални, значи тези неща тук, нали, вече част от колегите вече, защото те са колеги, а има и от учениците на клуба, които вече знаят повече от мен, са с висше образование, спортни, те са учени, има така, по мое време се казваше хигиена, дисциплината, спортна хигиена, където се учиха нормите за как трябва да изглежда една спортна зала, там колко люкса, кандели трябва да е осветлението, каква запрашеност, колко температура, каква топла вода, колко градуса и така някакви, което тези професори трябва да ги извикам да дойдат тук. То не е тяхна работа, защото ако извикам другите лети на работа, трябва да знаят тези обекти, а няма други. И не е наша работа, учениците при какви условия тренират, то пак е работа на други хора. Наша работа е ние при какви условия тренираме, казваме нещата по повод на нас.
Така че това е основният наболял проблем. Иначе просто не виждам как можем да решим нещата без база. Каквито и да сме ентусиасти, ако по този начин привличаме децата да спортуват, няма как да стане. Без тренировъчни бази с подходящи условия, които по някакъв начин да... Като дойде едно малко дете, да му стане интересно, да е... Значи разликата е едно от храни, което е в тази зала 40 квадратова, като дойдоха нината вече на тренировка родители и ахнаха и казаха, и то човек, който е занимава със спорт, не е паднал до нас, да не я представя, казва, това е много хубава зала. Много хубава зала, защото има регулярно въпросите, там и един чувал закачен на две огледала. На децата, когато тренират, аз им казвам, като се приведете вкъщи, имате огледало в пола, сигурно там, където се срещат майките, идете и вижте как правите някакъв удар, защото някакъв, те се правят всичко на представи си. Знаете, много добре, какво е смешно. Каквито и да сме, ние сме някакви факири, не знам, на представи си. Факири да им обясняваме и да си представят нещата, а вече както е ли, факири да им поръчаме вкъщи да се тренират. Идеомоторна тренировка се казва да си представят това, което ще правят. Да си представят, че отидат на европейско, примерно октомври в Португалия и побеждават някой там и стават световни шампиони. Друг вариант, аз не мога да измисля за това, да я предам и там база за помощ. Това е по базата. Втората точка, която искам за дискусия да поставя, са нормативните документи. Естествено, те са насочени към институциите, на случая към общината. Първо, регламент за провеждането на десятка спортисти на турнира с ясни критерии. Ако някой може да ми обясни как се провежда десятката, как гласуват хората, къде е прозрачността, защо се определя. Някой аз попитах и питам от много години. Кажете ми какви са критериите за до година да ги изпълним, защото имам претенции да станем първи. Ако е критерия, не знам къде казах, спечелване на, имаше едно време селска спартакиада, ако е критерия спечелване на селска спартакиада, ще отидем на селска спартакиада, ще добием, ще станем първи и да знаем, че ще станем спортисти на турнира. А не, както другия пример дал внимавах с бягането, защото е атлетика няма, един много хубав спорт, царицата на спортовете, който трябва беше до 90-та година да не водеше спорта и за съжаление в момента го няма. Не искам след 10 години за карата така да се говори. Но примерно, ако бягаме 100 метра и нашия човек е станал първи, да не обявяват, че третия след това е станал първи, защото има по-хубави маратонки, защото е по-висок или рус или нещо друго. Нали, тук нещата малко пак отиват към други неща, които не искам, не са хубави, не искам да ги коментирам. Станал ли спорта, учим децата на справедливост, те имат много изобствено чувство в това отношение. Не може ти, когато си победил в едно състезание, да ти кажа, че си последен или трети. Ако си първи, си първи. Не става. Така че искаме правилник, регламентираш провеждането на десятката на Троян, а не да се събират някакви, да не кажа точно дума, и да си решават те хора, които не разбират от това нещо. И да казват този, защото не, там не знам, Шуро Баджанашко, не това дума да използвам, защото е това казвам Луз Висок, Лери Кърсише, той не може тази година европейски шампион да е спортист на Троян, световен шампион да е на второ място по неолимпийски спорт и световен шампион по карате, което е олимпийски спорт да е на трето място. Някой да ми обясни и логиката. Била решила някаква комисия. Тази комисия ще решава. Ние си направихме наша десятка и нашия спортист стана номер едно. А треньора пък е на друг спорт, дето изобщо няма нищо общо с тия първите. Първият на спортист на Троян, на всяка ви хора така, и неговият треньор, това е логиката на най-добрия спортист, треньора да не е треньор. Трябва да се номинират някакви. Значи тия неща в цялата страна се правят, чука се интернет, няма нужда да се ходи там и се провежда десятка на Троян. Лично мнение, което смятам, че трябва да се решат тези неща. Правилника за награждаване на спортисти на Троян също не знам кой го е измислил. Разбрах, че по време на лицето Минко Акимов е прият. Кантуването не е лицето, извинявам се. Недомислен, има нормативни документи, има Министерство на спорт. Там е казано, награждава се процентно спортист, треньор, клуб. Изсипахме една чанта пари, да кажа, че не съм ги виждал, за да не знам що, защото и това примерно 6 години имаме спортист с световни европейски титли и не е получил един лев, а някакви други всеки месец да ведат там да се получават някакви парите и неуски.
искам да кажа, че аз до сега не съм и няма да получа нито един лев от общински пари като хонорар, като заплащане за труда, който полагам. Включително и в детските градини, включително и на всякъде, където хора всички пари отиват в клуба за спортно състезателна дейност. На състезанието световно първенство в Румъния от клуба поехме всички разходи, където се ходи на национални първенства, на клуби, държавни, знаят състезателите ние плащаме. Това са нашите възможности, някои пъти не успяваме на турнирите състезателите, където желаят да се плащат, защото просто нямаме повече възможности. Така че този правилник трябва да се промени и да се въведе с нормалните изисквания, което за нас, естествено, мисля, че държавните нормативи са най-правилни и най-справедливи. Защото така излезе на практика, че клубът, който има най-голяма заслуга според мен в случая, получи 0 лева за световното първенство, което той е финансирал да се участва. И се наложи после състезателите от своите премии да събират пари и да ги дадат като дарение, защото тези неща ние ги говорим, ние с нашите състезатели, това е най-важно, че първо сме приятели и сме хора, и първо да учим да са човеци, после да са спортисти и медалисти най-малко, защото не е важно да си медалисти, не сме медал, да трени си, първо трябва да си човек. Така, след този правилник искаме да има документ, нормативен регламент за отдаване на спортните бази на клубовете, правила и прозрачност. Защо? Примерно е дадено на един клуб, търговски обект на центъра, преди 20 години, може и повече не се спомням, по какъв критерий. Примерно, питам за конкретния случай, защото лично аз тогава и предложението е при мен, като тези документчета е смислено или преди малко. Лично аз тогава предложих този търговски обект да се даде на всички спортни клубове, за спорта на Троян, там да е един спортен център, информационен да го наречем, да се представят успехите на спортните клубове, да има едно заведение, ако има някаква печалба, там да се отива за спортните клубове към субсидията, да се разпределят. Това съм го написал и съм го представил 90 някаква година. Един месец след това, това нещо се дава и на един клуб и продължава да му се дава. И той даже казва, аз за вашите субсидии няма да се карам. И да ви дадете на мен търговски обект, и аз няма да се карам и няма да ползва субсидията. И такива. Така че, когато изтичат и ни срокове, и се казва, ще дадем на този клуб това, на този това. Аз нямам претенции и ние нямаме претенции към никой от клубовете, към спортните бази. Всички сме от една страна на барикадата, всички се сблъскваме с проблеми и работим. Искаме равнопоставеност и да се каже, даваме това нещо. Еди, как си, приедихи си условия, да се напише това нещо, а не е помогнато. И да е ясно предварително някъде, ако се обяви нещо да кандидатствам, а не да ни изгонят от въпросната зала, да я направят за половин милион и да дадат на някои други. И ако е така да кажат, що? Защото е по-социално, по-значимо, вие сте незначими, вие сте втора класа, вие сте трета класа, вие сте негри или там не сте арийци или нещо друго. Искаме правила за организиране на спортни събития в единствената подходяща за градски, национални и международни състезания зала Чардак. Защото без такъв правилник влизаме в конфликт с колегите от баскетбол, пречим, не можем да си вършим нещата. Другата причина, също много важна, че няма подходяща градска спортна зала, което е втория етап. Първо трябва да има тренировъчни, защото зала е за 5000 души да се направи, когато няма кой в нея, няма какво да се прави. Ще бъде глупо. Трябва да имаме хора. Но в случая баскетболната зала е единствената, където могат да се правят състезания, семинари и други неща. Подаваме предварително в спортния календар традиционни неща, 7, 8, 10 години правим проявам от декември месец. После се оказа, че някой не е знаел, не е разбрал, а те са написани на сайта на общината. Почват се ремонти точно в този момент. С колегите почваме да справи. Те няма вина. Искаме регламент, да е написано, че когато искаш да правиш нещо, по тази причина спряхме да провеждаме турнир. От 5 години правихме един за нас супер турнир, международен Троян Гран При, с парични награди осигурявахме и много други неща. И беше, привлякахме спортисти Гърция, Македония, Сърбия, съседни държави, което е много трудно, защото е много на международния календар. Успяхме в недобрите условия благодарение на училището, което предостави базата там за санитарни възли, тренировъчна зала да ползваме
и така нататък, както и да е. В един момент се оказа, че там някакви пари, бяха първите, които директно не оказа никой, но там и коментарите, които чуват, първите, които платиха за отопление на залата и така нататък. Малко. И в същото време ние отивахме в един друг град, където никой не ни познава, и го направихме миналата година това състезание в зала. Без последните нови зали, които се построиха, най-голямата зала в Северна България е зала Лудогорец Габрово. С 2000 души публика, с огромна зала. И там хората през зимата ни пуснаха януари месец, без да плащаме нищо. С ТЕЦ, с медицинско осигуряване, безплатно бърза помощ, с озвучаване, с технически персонал. 0 лева сме платили там. Ние не сме никой. Настилка. Татамита, да, благодаря за жокера. Татамита общината е купила. Тя не развива там само карате или нали, спортове, които ползват. Тя е областна играта, окей, не искам да правя паралели. Говоря принципно. Общината е закупила татами общинство, което стои там и когато се правят събития, футбол, тайком, карате, няма значение. Така, тето и татами, ето. 0 лева сме платили разход. Трябва да ходим по другите градове, когато нашето място е пришло. Защото е перфектна залата, има перфектни условия, затова трябва да плащаме разходи, най-не става. Не казвам, че е много лесно, но е най-лесно да се откажем. Като се откажем, кой печели? Вместо децата на място да отидат всички трениращи да участват без никакъв разход до залата и да спортуват, да са доволни. За такива международни турнири ние трябва да ходим в Сърбия да платим примерно 2000 лева, 3000 лева или в Румъния, не знам. А и там ще дадат 5, защото трябва да се платят, понеже няма и така възможно. Готови неща, колкото и да не е болно, и едно, много лесно се бутат и много трудно се връщат, защото сега ще кажем, искаме или какво си нещо да правим, просто няма да има никой, защото нещо се обърка. Следващата точка е, нещата са познати, просто ги повтарям и насочвам вниманието. Искаме секция, спорт, това го искам сигурно 20 години или откакто има сайт, не знам от кога. На сайт на общината. Чукнете в интернет всеки град на общинския сайт, ако искате, излизат клубове, бази, треньори, телефони за контакт, субсидия, каква са получили. Какво се сетите? Пълна информация. Имахме случай съвсем сериозно, когато ми звънна техническия секретар на федерацията по телефона и каза, колега, от Троян ми се обади един родител, пита в Троян, къде си уведе детето да тренира карате. Това е съвсем сериозно, че те трябва. Това е лесният начин от Троян родител да се обади в София в федерация карате и да попита къде може да се заведе детето да тренира карате. Защото сме тук, пак с малък атмаш, например, няма стоп, не казвам делата и не мога да се намерим къде сме, GPS трябва да се търсим, защото е много. Да има някаква информираност, нищо повече не искаме. Не искаме да лъжим нещо някъде. Спортния календар съм списал също там да е качен. В момента спортния календар на общински няма. Има културен. Спортно-културен даже не е ровно място беше написано. За нас това е обидно. Нямаме нищо против културата, защото те получават, те са печени, там и получават много пари повече от нас. Ползват читалища, поне в читалището не могат да играят хорол, в тази зала ще играят хорол и играят въпроса. Нали, поне за кой спорт става въпроса. Трябва да се развиват и хората. Децата да... Не, няма нищо против, ама тия хора може да играят в сцената в читалище. Те нещата са комплексни. И искаме на последно място експертен съвет, който на обществени начала от спортни диагели да се формира и да бъде без задължително. Просто да изказва едно мнение. Общината да се решава, кмета да пуска заповеди, но да слуша, да изслушва мнението на експертния съвет. Той да е със становище по важен за спорта въпроси. Е, тези неща, дето ги говоря, те не са моя работа. Ние го правим по принуда. Не искаме да обиждаме никой, да избираме ръцете на някой в такава ситуация. Нещата са натрупани, нямаме друг. Искаме и ние експертен съвет да седнем, не да се събираме и когато се разделя средства и да се караме, да има няколко човека, да казваме общественици с различни мнения, или да се карат, да излезат едно мнение и да напишат едно становище,
госпожа кмет или господин кмет, там който е няма значение, нашето мнение е, че това е добре, това не е добре. А не тихомълком някакви, не знам как е, не че, лобита, пак казах, има една невидима стена, която, което и да направим, стигаме до нея и се блъснем. Такова е моето усещане. Това е прости работи, всички неща не можем да кажем, пак ви казвам, това са познати на неща, за да не губа време повече. Приключвам, че разчитам на вашия курс. Последно нещо, че се сетих сега, стана въпрос за сайта на общината, че няма секция спорт, няма. Обаче пък има секция нормативни документи и правилници. Секунда, чакаме. Това не е. Секунда. Задържи тази мисъл. И ние показва, ще покажем по трудния начин. Много държа да видите какво има на тази секция. С точно тия нормативни документи, които всеки би ги потърсил, за да види примерно как да участва в спортист на годината, как да получи финансиране за събитие или когато има световен шампион, как да бъде този световен шампион награден. Аз това казах на среща с госпожа Михайлова, когато трябваше тази година да се получат тия награди за световното, с Вало сме търсили около половин година наредба. А тази наредба е имало 6 години, се оказа. 2009. Тя наша открита следва, тя не е измислена тук. Ма няма. От Бургас взима Николай Тодоров. Не, не говоря за това, когато има световен шампион да получи премия. От Бургас взима цяла наредба на община Бургас. Те се другат. Кое е проблема? Не знам кой е. Ти трябва да защити. Аз си имам дума, аз моята дума само да си кажа. Не, защото като... Като гостки вече, не като водиш. Така, това е сайта на общината с нормативните уреди. С документите. Това с нощи го търсихме с Владо. Същата наредба, защото госпожа Михайлова каза, това го има на сайта. Ние намерихме го на сайта, защото нея секретарка ми е съученичка и на Владо. И звъняхме една седмица в уред. Накрая нам каза, има го, качене. Влизаме да го качим половината наредба без документите за кандидатстване и фиш, че я качена преди 6 месеца. Без критерии. И без критерии. Значи, сваляш си файла, отваряш го, файла създаден с нощ. Ма иначе качен преди 6 месеца. В момента изглежда така. Заедно с всички други правилници в общината. Защото нощ го търсихме пак, за да ви го покажем. Общински съвет, като решава, трябва да го има на сайта на общината, за да може всички спортни клубове на равни начала да кандидатстват за това нещо. Защото не сме само ние световни шампиони. Да, по съществува, така, защото това е, да, мнението напредва и кой път има казва и да... Някой нещо. Това някой трябва да открива, съм първи аз на някой ще. Да, да, да. Някой по-не спрямо. Извинявам се, ще бъде седно, има малко проблеми с тия така. Сега някой му познат, някой Иван Макарев се казва. Само ми извинявам се, протокол се води, имайте предвид протокол. Това ще я да кажа, значи ако можете с предложение, което ще ги направя, просто отида до ушите на мета и на представител на общинския съвет. Защото най-накъде нещата и трябва да плачете за училище, защото иначе никой няма да бъде най-накъде. Иван Макарев се казвам, спортист съм от 72-а година, ако трябва да бъда много точен. Спортно училище съм учил, тренер съм бил 80-та година, 6 години съм бил председател на клуба по ски бегане и 6 години съм бил председател на баскетболна клуб до 2012-та година. След 2012-та господин Ладе вече по-млади хора, нека да почнем да почива вече ни хора вече на възраст. Аз доста така добре слушах и четох всичко, което се изписа и във Фейсбук и на разговори с други хора. Имам две предложения, не знам дали сте коментирали за зала. Едно време в Иван Хаджийски учиха към 600 човека. Сега нямате 150. В Иван Хаджийски има две спортни зали. Точно две са. Две са, но едната е отдадена на тест на мажоретките. Айде пак мажоретките. Спортна зала е дадена на мажоретките. Защо? Не на мажоретките, май на духовете оркестри. Това е едно и също. Е, сега, защо? Питам ми, пиши там. Ама няма общински съвет, бе. Ти си човек, който отговаря за спорт в общината. Ами,
Другият оставайте да не развиваме някакъв спорт. Какъв спорт? 130 деца са в училището. 130 деца! Де е тази директор, където е журналист, като ще дойде тя? Твоята колежка, де е дето директорка на училището? 130 деца в момента учат. Аз съм завършил 74-та година Иван Гаджински, 4 класа бяхме по 40, 160, само 8 клас. А те сега са цялото училище 130. Два спортни салона в Иван Гаджински. На центъра на ПП на Троян. На ПП на Троян, което съм си мислил, че спокойно може на вас да се отдаде. Не знам дали сте говорили по този въпрос. В читалището има там салончета, читалищи, пред театър, има камара, пари са лющат. Зато и читалище за култури, за други работи. Децата се чуят, къде ще ги караш. Там е туалетни, като се направиш ремонт, ема, които го даваме за 15 години. Които го даваме за 10 години, да може да се направиш ремонт, да се знае. То не е такива нормативни документи за отдаване на повече от 5 години. 5? Добре, 6 дни, разбираш? Ние поне сме на 5 години, затова... То няма за 5 дена, вие за 5 години. 5 дена или 5 години отпред пред общината на центъра. И аз се извинявам, че прекъсвам Макарев, но точно той е вариант. Иван Хаджийски, салонът, който е почти пред завършване, просто има технически проблем. От студовете не може да мисля, че течени. А горният стълбът? Не, долният малкият. Той е един от вариантите, който... Другият вариант. Спортната зала съществува още. Да не се пипа. Нека си остане там баскетбол, то друго би се играе, нали? От северната част, място вътре, дворът на училището, общинско, там види туалет, знаеш да видим, направена липния точно за тази зала. За тази е липния, използва и стената даже. Направена площадка заградена, примерно, тя залата е, беше, колко беше, 30 метра, 20-30 метра е широка? С пейките. Да. 30 на 30 са, колко квадрата са? Мисля, че е проектирано там разширяване. Така, вие сте нисък спорт. Вие сте нисък спорт. Направи на два етажа. Един етаж за карато, другия етаж за дайма на самбото отгоре. Идна на друга баня, туалетна е готово. Той го пиши, го предложете на общината. Той като строителство не е нищо, ти имаш една стена готова. Не знам. Друго място, като мислех, освен танцорите деца. Тя ми се обажда, зад наличи, трябва да се развива и това. Виждате ли кой играе там? Като ви казвам, че трябва да се разбира. Които трябва да отслабват господин. Не. Виждаш ли кой играе? Съдца на възраст над 4 години. Естествено. Тези деца на пътя. Аз го казах с ирония, това е. Тези деца на пътя, те с вътре са. И тя залата. Залата е перфектна, аз съм виждал. Значи аз искам да кажа. Нашата майка на световния шампион. Аз знам нищо. Знам, а искам да кажа, че каква работа има там? Читалището на Василевското свободно. Читалището на Вилското свободно. Добър да играе там. А горния са на пустеството. Второто, което е. Точно като и към теб. Може ли за спорта в Троян, понеже гледах бюджета, тренират над 2000 деца. Слушайте много добре. Тренират над 2000 деца. Миналата година бюджетът е бил 105 000 лева. Тази година го дигат на 185 хиляди, браво. Над 2000 деца. А за духовият оркестър, младежкият му викат, де всяка вечер роди си да покръчват и лющат пари, защото аз съм един от тези деца, им дава аз много, на тях им дигат бюджета от 70 на 80 с 10 хиляди лева. Младежкият духов оркестър, колко човек сте? Имате 20, 30, 50 деца? Около 30 деца. Добре, 30. Я само да кажа, че от 100 000 лева... Ама те не отиват тия през спортните клубове. Така, от тези 100 000 лева бюджет, значи около 40 и няколко отиват по спортните клубове. За спорта, за който говорим в момента. Точно така, за субсидията. Субсидията, за субсидията. Не, за да говорим по наредба колко. 55 по наредба казва, точно тази година. Да, ти ще 108. 108. 55. Той е за календара. 55 е за по наредбата за финансиране. За спортни ми опратия са над 200 000 лева. Прочете бюджета, го извадих на ручно в интернет да огледам. Те събират. Да, отвори колко за спортни мероприятия, ме толкова пише. 106 хиляди лева за спортните клубове. Макарев, вижте. За мероприятия колко? Значи там, секунда само, там отделно дават на духов оркестър, те не са към културата. Отделно дават на мажоретки, те не са към културата. Отделно дават на театъра, те не са към културата. Значи всяко пиро, или с две думи ние тук, не знам колко са, имате ли 15-16 клуба, колко са? Вижте сега. Повече.
22 с 3 000. Макар, в тези 106 000 лева, когато се разпределят субсидиите към клубовете, се разпределят, аз по спомен мога да кажа, защото нямам документи пред мен, на въпросните 15, 18, 20 клуба. 19. 19 клуба се миналата година се разпределиха нещо порядъка на 40 000 лева. 50. Беше 50 000 лева, а преди предната година е била 30. Било е 30. Сега се разпределят 50. 106 е за спортния календар. Добре, аз питам. Над 2000 деца спорта от Турен. 50 000 лева. Да. За 30 музиканти 80 000 лева. Не се смейте, така е. Е, четете го. И то за духовете оркестър само. Не за мъжолетки, отделно за културни масови мероприятия, там са отделно. Само за младежки дусов оркестър. И отделно къде... всички са заели половината зали тук и с града. Това си е факт. И ползват инструменти на общината, която е купила. Един инструмент ми струва 40 лева. Е, за това говорим. А ние родителите на децата, които тренират карате, 18 години, ако не е клуба нещо да подпомогне, защото и те ни изнемогат, ние купуваме. Как така става? И всичко си плащаме. И мога да кажа, че назад във времето сина ми се е прибирал с посинели крака от студ, рани по краката от това прекрасно дюшоме. За кимоното няма да говорим, че след всяка тренировка се пере. И познайте колко време издържа едно кимоно. И това вече 18 години. Аз не мисля, че... Довърши мисълта и после вече, защото ясно мисля такова. Сега друго нещо, което искам тук да го запишеш много внимателно, като ще го кажа, и той нещо дано стигне до ушите на петица. Вярвам, че стигне. Да се запише, като се прави правилно за разпределение на средствата. Спорт, който има човек да участва с допинг, фанат с допинг, да бъде наказан минимум 10 години и получава субсидия от общината. Защото трябва ми спорт, който има минимум 3 хванати спортисти с допинг. Не знам дали знаете. Някой знае ли? Колоздачите. Колоздачите. Те не получават, пък сте им дали сграда на центъра. Да. Не дейте ви ръце. Не дейте ви ръце. Това говори лошо, защото от 4 кметове един секретар няма никой ми се тъфърля те в вират. Това не дейте ви ръце. Няма как да изберем субсидията, те не получават. Ще вземете това, бе. За какво им се дава той нещо? Е, не треска на по 5 бола на месец от кафето, как никого са дава. Без най. Значи той не го знаете. Трима човека, трима или четирима са хванати с допинг преди години, преди 2, 3, 4, 5 години назад, като върнем лента. Очаквам още един спорт да се издъри в най-скоро време. Няма да го кажа, всеки момент, да. Сеща се за кой стана въпрос. И второто нещо, като ги награждават в общината, точно като и за теб се отнася. Като награждават в общината даден вид спорт, примерно отивам на самбото. Защо пише, че състеза за Троян? Отварям протокола, на един пиша републикански индивидуален шампионат в интернет, чукаш и излиза. 52 кг там ли? Изабела Христова. Изабела Христова. Мълчи! Мълчи да кажа, дейте му прикъсва. Изабела Христова пише, не сега София. Да, и Десислава е състезател. Ма защо ги награждате? Защо ги класирате в това на Троян? Те са състезатели, както прословутият, не знам дали за Павлин беше или за Симеон, че са състезатели и на НСА, и на АДА. Няма такава наредба в България. Има. Няма да може да се... Федерация. Матев е направил две неща. Слушайте много добре. Матев е оставил самбото да бъде за Троян, пък джудото да бъде за НСА София. Така, ама той са два различни спорта. Не може да бъдеш в един клуб и да получаваш от две места субсидии. Ние можем да се делят. Те се делят. Когато един спортист отиде в НСА, се разделят резултатите между клуба и НСА. Ако наш състезател отиде да учи в НСА, при него и постижението, очкуването, системата е така, то се разделя между НСА и клуба. И последно към теб, кой определи десятката? Дай ми един, кой кажи. Бай Ван, Трайк Вайзман, кои са? Добре, да имаме и почтем. Сега аз да кажа, нашия клуб, нашия клуб не участва тази година в
определянето и награждаването на спортисти на годината. Ние ще участвахме, не. Веднъж и видяхме, че е пародия. Защото, да. Защото точно поради причината, по която господин Атев каза. Значи ние преценихме, даже ние нито едно дете не сме записали там в надежди, нито едно дете от нашите не беше наградено, точно поради тази причина, и номинирано естествено от нас, точно поради тази причина, заради неяснотата по определяне на спортист на годината, която е, понеже на нас като така сравнително нов клуб, това ни беше за първи път миналата година, тая година за втори, т.е. не сме се сблъсквали с това. Няма тясни критерии изобщо. И, но поне се тръгна в някаква правилна посока, че тая година имаше онлайн гласуване, това, което беше мое предложение. И което всъщност ние инициирахме, за да има онлайн гласуване, но въпреки това ние не участвахме. Нашето предложение беше онлайн гласуването да има най-голяма тежест, всеки жител на град Троян да си гласува за спортист на годината, като предварително всички да имат информация публично, да, за всички клубове, за всички номинирани да има много информация. Това аз не го намерих тогава, отсъствах точно, търсих сайта, имаше някакъв проблем там. Даже закъсняха. Значи след 90-та година, емо знае, тогава се събираха 10 човека. 10 човека. Сарами в една стая гори беше на таланта, мисля, там беше зад на зала. Събираме се 10 човек, това 10 клуба бяха. Той сега всеки втори направи, му ще направи клуб по стрелба с лък. Регистрира се, дай ми 500 лева на мен. И се мучи от твоето субсидии, от неговите субсидии, всеки взима пари. Всеки се прави вече на клуба, че нали? Не знам. В града има и това нещо трябва да се прогласува. В града, примерно да се кажат, кои са основните спорти, 7-8 десетина. Каквото и те 19 клуба. Трябва минимален критерий за кога са. Абсолютно. Има клубове, които бива... Защото лойка на значи една година. Лиценз, той има лиценз. Значи след като, правиш 6 клуба, след като имаш лиценз и една година участваш в държавни първенства, тогава почваш да получаваш от общината. Те бяха първите, които чакаха една година. Както е реално и министерските наредби на държавното. Които отчета организираме всички състезания на Федерация Карате и на Федерация Джуджит. Повярваме, протоколи можем да участваме на всяка, защото не само, че ги организираме и тренираме. Точно с една година ние можем да имаме 10 клуба по вас. Ама чета на самото това е. Не се участва 8 клуба, 8 те там са две федерации. Това е половината резултат. Значи когато един и същи състезател е в два клуба, точките се намалят, нямаш коефициенти. Ние в момента не си даваме всички резултати, за да е равномерно разпределение. Ако съберем всичко, ще бъде половината. Сега в момента има същия, джудо и самбо има два клуба. Те реално по наредбата трябва да получат точките, те взимат. Нищо. Да, не споря, но ние не си даваме половината резултати умишлено. Ако регистрираме втори клуб, ще ги даваме всичките и тогава ще ни е двойна субсидия. Не го правим. Не, двойна ще. Делят се. Не се делят. Ние не даваме всички резултати, ние даваме половината на вас. Ние няма да си делим половината, ние ще си дадем всички. Значи, когато участваш ние същи състезатели, ние си ние същи. Два лиценза, две различни лица. Са различни. Както те са биатлона. Те си имат частен клуб. Децата са именни. Не. Той ти иска да каже. Част е клуб с отдела деца. Можем да ги представим 10-те, не го правим, защото не искаме да взимаме фитнеса. Ама те имат 7 шампиона, може да слагат. Но могат да даде нищо повече от 3. А, да отворим скоба, защо? Аз спомням промяната на наредба. Ако не бяхме съдигнали да направим една подписка, значи Тачо Гълмаджа го обявяваме спортист на годината, защото спортист на годината, после почетен гражданин на Троян, защото е получил ни успехи и следващата година променяме наредбата, няма право да обявява повече от 2 титли. И какво става? Балкански, става европейски, става световен, евентуално става олимпийски след време и общината му казва ми сори. Нали, ти си почетен гражданин, но не само 2. Що? Защото някои хора са много добри и печелят титли през цялата година. Значи той има 7 шампиона, могат да има по 3 титли, половината им отпадат, не ги признавате, защото някой друг клуб примерно няма да вземе, понеже има един шампион на състезанието в област. Значи това не е справедливо, според мен. И тогава, ако бяхме оставили нещата така с наредбата, половината пари ще чакат да идат за ветерани. Нямам нищо против ветерани. Обаче трябва отделна наредба за тях, а не от наредбата за децата и професионалния спорт. Не е ли правило до 18 години да се класират на едно и над 18 друга класация? Не, да. Не може професионалния спорт да сравняваш с... да взимаш пари от професионалния спорт и деца да, в същата наредба да ги разпределя за ветерани. Дори и за състезания за ветерани. Значи, аз съм категорично против, когато се дават субсидии на дадени клубове, там има едни пари за състезания, които са. Значи, категорично съм против да се взимат тези пари, които реално той Макарев казва около 2000, аз това не го знам между другото.
2000. Значи ние да ги взимаме и да правим, т.е. общината да субсидира състезания за ветерани. Значи това аз нещо не мога да го разбира. Ветераните, те искат състезания. Те за тях трябва да има друга. Не може да се взима пари от децата, защото трябва да се дават още пари. А има достатъчно явно. В смисъл, само малко ще върна тук какво нагоре, че се сещам в момента. Примерно, тук отиваме на разходи за материали. Сега 1 милион могат да дадат за канцеларски материали, да могат да дадат още 50 хиляди, малко за децата и за ветераните или как? Отдолу имаме 500 хиляди резерв най-отдолу. То всяка година го има. Ма по-лесно се разпределя с решение на общински съвет, както си искаме. 500 хиляди резерв. Нали? По-лесно да аз да предложа, дай